да е супер естествено, то не е за тялото. И ментално ниво си го казваш, окей, имам естествено да имам този стрес. Да. Свикнал съм с него, ама тялото ти го акумулира, натрупва и в един момент почваш да крашваш. Здравей, добре дошъл отново в подкаста. Преди да си сложиш телефона в джоба, ако слушаш Spotify или особено Apple Podcast, удари едно готино ревю, преди да продължиш да слушаш, и ако си в YouTube, можеш да направиш същото, да шернеш, да лайкнеш и да подкрепиш това нещо, което създаваме тук в Креативен живот, подкастът на хората, които създават. Този епизод е спонсориран от MarketStar България, които са лидер в сферата с продажби, свързани с технологични компании. MarketStar придобиха скоро Out2Bound, една българска компания, и в момента съвсем сериозно разрастват техния офис в София. Така че, ако ти си човек, който се интересува от продажби и иска да влезе в технологичната сфера, като не просто попълва ексели, а привлича бизнес и създава стойност и работи с световно известни клиенти на много високо ниво, то това е много добър шанс за теб да влезеш в технологичния свят като не технологичен човек, който се занимава с бизнес девелопмент. Виж линка в описанието или отиди директно в LinkedIn и кандидатствай по обявата за MarketStar и не забравяй да кажеш, че си препоръчан от подкаст Креативен живот. Колко яко, не мислиш ли? Гостът ми днес също е свързан много с технологии и бизнес. Той се казва Николай Тодоров и е фаундър и CEO на LimeChain, една компания, която предоставя технологични решения, базирани на блокчейн технология. Тя е създадена от него и неговите кофаундъри тук в България 2016 година някъде, като почват 4 човека и вече са над 100 човека, което е доста впечатляващо. Имат страхотно портфолио от клиенти и вече не само LimeChain като бизнес, а около него са появили много други бизнеси около това ядро, свързани с различни неща, академия за софтуерни разработчици, legal services, пак базиране на блокчейн и така нататък. Ник разказа доста за това в този подкаст. Той самият има бекграунд в маркетинг, като е учил това и е работил това преди за стартъпи и в корпорации и после е шифнал към предприемачество. Така че той спомена също и за брандинг и нещата, които са правили в LimeChain, начинът, по който виждат света, културата и как работят. Самият той има, се определя и го определят в компанията като човек с много хобита. Част от тях свързани с бягане, с спорт, и съвсем на края на подкаста засегнахме и тази сфера, като Ник вече е течал един маратон и се готви за втори. Живот и здраве, пожелавам му успех. Ако ти имаш интерес това, също ще е интересно. Оставям те да слушаш подкаста, стига съм спойлвал вече. Надявам се да си вземеш нещо. И да не забравяш да го подкрепиш. Благодаря ти, че ми отделяш от времето си. Здрасти, Ник. Добре дошъл в подкаста официално. Здрасти. Благодаря ти много, че прие. И аз благодаря за поканата. Това е официално най-ранният запис на подкаст. Това ще е първи път, който давам такъв тренд. Така ли? Да, никога обикновено не съм от най-ранните. От ранните, ама не най-ранните. Да, това ще да питам дали си супер early bird, дали си в клуба на 5 AM предприемачите, нали, като един предприемач. Не, не, не. Жорката го познаваш също, на Жорката Спасов, Крис Веселинов, други ми кофаундър, те са тези хора. Те пишат някакви съобщения в 6-6.30, в 5 часа понякога. Ставайте, работим. Да, се чувствам като половината ден, цено, че съм им посредата на деня, като им пише примерно в 8.30-9. Да. А чувстваш ли се, че изоставаш така, ако не си станал супер рано да си почнал преди другите? Не, не бих казал. Нали, аз не ставам супер късно. Нали, най-късното ми ставане е 9, примерно. Това е 9, доста човешко. Да, и то само някакви уикенди през останалото време. Има някакви задачки сутринта, които трябва да се отхвърлят, така че не може да се стане толкова късно. Та тема ми е прясна, защото скоро си говорихме с един гост за хронотипи, ставане и работи. Особено с предприемачите, някои хора много се филмират със ставането рано. Но преди да стигнем до предприемачество, за което да си поговорим, искам да почнем от нали, за LimeChain, компанията, която ти представляваш в случая. Твоя бекграунд всъщност е маркетинг. Да. Което е интересно. Да, моят бекграунд е и маркетинг. И маркетинг, съм, да. Много неща съм правил в миналото. Имам интересна история в чисто академичен план. Би ли разказал?
Да, мисля, това е нещо, което много малко хора знаят. Всъщност аз учих първите 7 години, не първите, да, 7 години, изкуство. Бях, да, в художествени паралелки, участвал съм в безобразно много конкурси, рисувах страшно много. Сериозно? Да, това Това не си го писал никой в не си го LinkedIn. представя, да, никой не го знае това за мен. Да. Междувременно почнах след това доста засилено с математика. И съответно половината ми приятели са дизайнери и хора на изкуство, другата ми половина от приятели са девелопери и всякакви технически хора, което е някакъв интересен микс. Да, и след това съм учил в механотехникум, където учих механика и всякакви неща свързани с това. Бяхме обща паралелка с авиотехника, което беше много яко, между тук имам 1000 истории за посещение на различните военни летища в В кой България. град е това? Това е в Пловдив. О, вау. Аз съм от Пловдив. Да. Почетна майна. И съответно след това не знам що учих в УНСС. Това беше някакво И аз съм учил в УНСС и аз не знам точно що. Ти как реши от рисуване механотехникум да отиш в УНСС? Мен винаги ме е величал бизнес. И имах някакви много романтични представи, че в УНСС ще се научи как се прави бизнес. Истината е, че запознах тогава с много, много яки хора. Много, как ти кажа, експириенс, който успях си взема от университета беше добър, но не беше заради университет. Сега тук не искам да траш-топвам УНСС. УНСС е страхотно място за много хора и за определени профили и паралелки. Да. Нали? Но просто при мен беше малко по-странно развитието. Вторият на мисли имах шанса да се запозная с страхотни асистенти там, с които поддържаме до ден днешен контакт. Един конкретен, Радко Радев, безобразно готин човек, ако слуша този подкаст. Много поздрави. Поздрави. Прави супер много според мен за университета. На такива хора трябва да им се дава много поле за изява, защото той се опитва да го направи всичко практическо. Мисъл, да, има академичната част, но това е икономика. Да. Това е бизнес. Нали, икономиката е по-академична. Бизнес частта си е практична. И трябва да се прави практично. Така че да, има доста яки хора там. Потвърждавам, че има. И аз имам опит с готини асистенти. Но аз не им помня имената. И Вайл. Не, ще се сета някой път, ще се говоря. Даже искам да поканя някой. Това си имената е ярко. Да. Аз съм там. И в УНСС какво завърши всъщност? Стратегически маркетинг. Това е бизнес, икономика и бизнес е потока, бизнес, икономика е специалността. Добре сте го измислили. Да. И стратегически маркетинг е специализацията, която имах след това. След втората година. Което практически обучаваше два предмета повече маркетинг от всички останали. Рацет. Да, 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 да. Човек, аз завърши счетоводство. Имах една дисциплина маркетинг, само беше предвидена. Беше много зле. Диктуваха ни от учебника и аз стоях един път и постръгнах. Поне на някои занятия. Имах колеги, които бяха при други преподаватели и там имаха много разсъждения, задачи, практически. И, нали, при Омолс квартиранец, спомням, ми разказваше едно, аз преживях друго. Да. Но затова е много важно при кой човек ще попадне. Финансите са много яки. Брат ми завърши финанси миналата година, въпреки че той беше от поколението, което беше в короната. Да. И съответно първата година мисля, че беше присъствено и след това го хвана вече короната и си изкара голяма част от образованието ремонт. Но, примерно, финансите е яко. Но това, което казваш с use case-ите и с case-ите, това беше моят експириенс в българския, там беше магистратурата. Ангел беше при тебе, видях, че имаш един епизод с него. Защото ние бяхме в... Ангел Искрев? Да. А. Ние бяхме в един курс с него. Така ли? Да. Много яко. Да. Ти си на магистратурата, ти каква е била? Бранд менеджмент и рекламен менеджмент. Жестоко. Мислил съм с няма го и аз дали да не. Брандинга на моето It's my thing. Така ли? Да. Добре, ето това ми е интересно от брандинг и маркетинг. За мен е малко естествено такова, защото ако правиш за бизнес и брандинг маркетинг, в един момент отвътре ти идва да създадеш нещо твое, може би. Поне аз съм имал такива чувства и усещания вътре в себе си винаги и нали сега това се опитвам да правя. При теб как станаха нещата от това да работиш за различни брандове, да ги развиваш? Към това да случи. Знам, че си преди LimeChain си имал и други начинания.
Имам съм много неща. Нито едно от тях, с изключение на едно, не е изкарвал пари в този ретенис. Така ли? Да. Това беше ново за мен да изкарвам пари от всичките им бяха останали хобита. Ми. Така е дефиницията, като вкарваш пари, не изкарваш пари, си е хоби. Тогава е хоби. Всъщност, аз мисля, че беше обратно. Не почнах да се занимавам с... Не започнах да стартирам неща, защото се занимавам с брандинг или с маркетинг. По-скоро се занимавах с маркетинг и брандинг, защото обичах да правя неща. Окей, окей. То е двустранно. Да. Кошката яйцето... При мен беше обратно. Аз винаги съм с кефил да стартирам разни работи. Под стартиране на разни работи може да е някаква квартална инициатива до вече, нали, всякакви компанийни щурти, организирането на бандата, какво да правиме и така нататък. Аз съм от тия, дето им се кефят, защото общо дето измислят целият план за действия, разходки и триповете и да просто могат да инджойнват и да дойдат. Това беше нещо. Някакси дойде естествено всичко останало. И те всъщност, нещата, които стартирах, някакси бяха градиращи се. Първо започнах с някакви малки организации, примерно нещо, което се сещам в момента е Growth Hackers София. Аз имах шанса да попадна в стартъп средите много рано. Това беше 2010-2011 година, нещо от този род. Всъщност имах първата ми работа, нали, първата ми смислена работа, защото имам доста богата барманска кариера преди това. Да. Но първата ми смислена работа, това мисля, че беше първи или втори курс, беше в една компания, която последствие беше фъндната от Eleven. Яко. Аз бях първото емплой там. Беше мега як експириенс, буквално от 3 човека в тъмна стая. Да. Това беше наистина така. и беше много яко, много як експириенс. Общо взето това беше малкото моето проклятие, защото след това не можех да работя в корпорация. Така ли? Да. Направих няколко опита, но... Да, мисля, винаги си ме влечеше към това да стартирам нещо свое и да просто свободата, гъвкавостта и фидбека от това, което правиш е много по-пряк. Нали, в корпоративна среда, поне при мен, нали, нещата, които аз правя, въпреки че маркетинга е доста рил фидбек, получаваш от пазара. Но това, което почнах да правя като инициатива и до момента, в който видя някакъв резултат от него, приноса някакви месеци, година, нещо второ. Докато циклите на фидбек, когато се занимаваш в някаква стартъп среда, там е do or die, общо заето. Да, така е. И е малко по-динамично, по-директно. That being said, това не е за всеки, да. Защото си е стрес. Доста стрес. Нали? Съм си патил доста времето в това нещо, защото почна да го приемам в един момент за супер естествено, то не е за тялото. И ментално ниво си го казваш, окей, ме естествено да имам този стрес. Да. Свикнал съм с него, ама тялото ти го акумулира, натрупва и в един момент почваш да крашваш. Да. Та, въпреки че си някакси свикнал на ментално ниво, стрес ти влияе доста зле. И така, това беше моята история. След това, нали, вече корпорациите, след корпорациите. Имах един период, колко 2-3 години изкарах по корпорациите и след това стартирахме Лайма. Стартирахте Лайма. Да, и преди това стартирахме нещо друго. А Лайма как го стартирахте? Защото бизнес, маркетинг и бум, блокчейн технология. Имахме един продукт. Значи, докато бях в корпорациите, тогава започнах да работя, понеже в стартъпа, който работех, правихме project management tool, базиран на Kanban. Kanban е една лин методология. Тя е най-известното, което е, всъщност е дъската, в която имаш различни стейтове и местиш таскове между стейтовете, нали, това, което е примерно Trello. Да. Но всъщност зад това нещо стои доста сериозна методология и първоисточника на това нещо е всъщност Toyota. Така ли? Да. Забравих как Just in Time Production System, JIT е всъщност акронима. Това е методологията, която седи отзад, идва от manufacturing и след това в един момент си казват, окей, може да го използваме това нещо в други среди, за да не е manufacturing. Идеята на това е, че Just in Time позволява да, нали, в случая на Toyota, има много яка книга на тази тема, позволява ти да не натрупваш прекалено много запаси, ресурси, да не си пълниш складовете, а да пулваш ресурси от когато имаш нужда.
те ти казват, примерно, произведи една кола, и тогава почваш да пулваш ресурси, нали, in time, mm-hmm. а не всичките неща са струпани. Да. И на това склад. Също се е помогнало на Toyota да си намалили тайма производство на една кола с 20-30% нещо супер брутално много. Та, да. Голямо отклонение. Но важно, съществено. Много интересна е, много интересна концепция там. И съответно, компанията занимаваше с това нещо и аз бях мега запален в този момент. Мисля, наистина влезнах в този rabbit hole, почнах да чета много, прочетах всичките книги на света, които са залини за Kanban, за Kaizen. И ми беше много така, успях да си го инкорпорирам при мене. Аз съм малко productivity freak. Супер. И успях си го инкорпорирам при мен и да почна си го ползвам по много смислен начин. В този момент си казах, можем ли да го направим това за повече хора? Говорих си тогава с Крис, който работим в една същата компания, да почнем да го правим това нещо. Него тогава беше, я го почнах да усещам, че беше станало скучно това, което прави по цял ден и си търсеше нещо друго, плюс това беше на такава възраст, че не го свърташе на едно място, ме включително. Да. Ние сме набори. Да, да, да. И след това Влади, който ни други кофаундър, джойна екипа и накрая Жорката, с който също тренирахме CrossFit, беше момента. И през това си минал. Той си работеше на няколко стартъпи, стартъпите спря в един момент да прави, беше един с Medical, след това беше друг с Sales, ако не се лъжа. И в момента в Sales, който вече беше решил да се отдръпне малко, разбра, че аз правя някакви работи. Викам, те нужда от помощта, аз му казах винаги. И се събрахме. И така работихме в офиса на Kickflip, тук шаутаут за Kickflip. Така ли? Сериозно? Да. Той Марто беше тук скоро също. Марто и Данчо, всъщност им ги питахме, пичове, моля ли ползваме офиса за един месец, събота и неделя, защото трябва да почнем тук релиз на един продукт. Викам, след това ще ви споменаваме навсякъде. Спазвам си оговор. И съответно, колко една година по-късно напуснахме описа. Много прекалихме. Много аз такъв. Беше супер гузно, защото на втория месец вече беше гузно и всеки месец ми ставаше все по-гузно и гузно. Да, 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 да. Че супер много експлойтваме тяхната добронамереност. И така успяхме да пуснем един продукт, който беше базиран на Kanban, не на Kanban, ами на Lean. Беше за personal productivity. Успяхме да го направим доста добре, между другото, аз много горд с този продукт. Пуснахме го, имаше плащащи клиенти, добър тракшън. И място, където фейлнахме, беше рейзването на фонд. Да. И за да не се налага да играем тази стартъп игра с рейзването на фонд, нали? След като ни отказах всички локални и няколко регионални фонда, решихме да стартираме сервис бизнес, който да фъндва стартъпа. Окей. И както се случва в 99% от случаите, да. Сервис бизнеса за превес. Да. Нали, тогава беше Product Development и много рано, може би първия месец още откакто стартирахме това нещо, една наша приятелка Деница Тюфекчева, тя е част от Propi, един от, може би, първия български стартъп, който има нещо с блокчейн. Така? Да. Те са OG-та, смисъл, са 2016 година, нещо този рок, мисъл, Ethereum стартира 2015, така че okay. Те са доста да. Ahead of the curve. И в този момент тя беше споменала на Жорката беше казала на нас и почнахме, че тема е доста на тая тема, бяхме такива, това може да е доста сериозно. Аз си сложих икономическата бизнес шапка и си казах, това ако си реализира, може да стане брутално. Да. Жорката си сложи техническата шапка и каза, ако технически се реализира, може да стане много брутално. Да. И почнахме да предлагаме такива сервиси в 2017 година, дето никой, даже 2016, дето никой не искаше да чуе за това. Никой не знаеше какво е първо. Никой не знаеше приложението. Да. Да. Всички се обвързаха с биткоин, общо взето всичките разговори и пичове бяха около това не е биткоин. Това е да. Технологията, която използва биткоин. Няма да правим крипто, няма да правим схеми, няма да правим нови валути. Не, тогава схеми и крипто нямаше. Да. Това да. Е при ICO бума. Преди ICO бума. Да, това е при ICO бума. Преди схемите. ICO бума вече не трябваше да го обясняваме. Това всички знаеха да. Какво е, нали? Но знаеха от частта спекулативната част. Най-вече. Не да. Знаеха другата част. И така, и малко по малко, един клиент след клиент и партньор след партньор. И вече колко
110 човека горе-долу. 110 човека екип. Да, е горе-долу компанията. И сте, още сте сервис провайдър, нали така? Оф, ние сме много неща. Каква е разликата между това 2016-та, което сте 4-ма, и 2023-та 110, което е доста вау, както и да огледаме? Разликата е, че в момента ни като правим, като веря представянето и казваме, че сме LimeTech blockchain companies. Да. Или portfolio companies. Имаме LimeChain, което е сервис бизнеса и консултинг бизнеса. Тук помагаме на стартъпи, предприемачи и корпорации да използват технологията и да се опитат, в смисъл да ги консултираме как може това да фитне в тяхния бизнес модел и така нататък. Или ако са, нали, това си говорим за enterprise. Да. Ако си говорим за предприемачи, които сега стартират, им помагаме, защото си реализират визията. Да. Като не само просто провайдваме тек сервис, ами също така и сме консултантни тук. Едно от нещата, които ние постоянно повтаряме, че ние не сме аутсорсинг компания, не се занимаваме с боди лизинг и така нататък. Да. Това не е нашето нещо. Да. Първо, чисто на философски ниво не ни е алайнва, и второ, added value, което мога да дадем в ситуацията, в която не просто провайдваме нали, ресурси под някаква форма, а правиме value add с консултинг, и това нашия екип и нашия талант е на много високо ниво, за да може да съпортва клиента, е много, много голям. Много е голяма разликата. Това е LimeChain. Lime Academy е другата ни компания, която се занимава с education. Да. Тук мисията е да успеем максимално много хора да обучиме и да технически да подготвиме за това нещо. За момента е технически, в бъдеще може би няма да е само технически. И да може да са продуктивна част от цялото това движение, което променя толкова много индустрии. Mm-hmm. То пак е бизнес, не е просто благородна инициатива. Ами, и двете. Да. И двете. Бизнес е до известна степен, до толкова, че всъщност това е и нашия начин да намираме нов талант за LimeChain. Но пък една част от хората, които не стартират всъщност, са от дери. Да. И допринасят много, в смисъл, имаме много такива вече случаи с хора, които са завършили академията и в момента правят свои неща. Lime Labs, които е R&D дивизията, всъщност Живко е бил при теб. Да. Живко е част от R&D дивизията. Yeah. Жорката в момента му е фокус там, и Дани, който е един от най-брилянтите тек умове, които съм виждал не само в България, ами in general. Те работят над много яки неща с Zero Knowledge Proof. Там няма да влизам в детайли, защото замина времето за подкаст, изяхме го. Но те правят много яки неща. Идеята на това е да продуктизират и да създават иновации, които могат да се ползват широко от аудиторията, нали, от комьюнитито. От една страна създават продукти, от друга да създават и open source неща, които да помагат на индустрията да дадат value. Да, и имаме още няколко компании. Имаме Lime Accounting, които се занимават с support, финансови support на блокчейн предприемачи от акаунтинг гледна точка. Lime Legal, които са joint venture с нашите юристи, които помагат пак на предприемачи на корпорец. Пак в legal частта. Там е вече много тегаво. Та е може би едно от най-тегавите неща. Да, това звучи много тегаво. Дори не знам дали искам да... Много е. Да разбирам колко е тегаво. Но ми звучи сякаш всичко, което се върти около това, което и на вас ви е трябвало в началото някакси. Ами да. Е сходно до идеологията и сте направили една... Ние сме акумулетнали ноу-хау под някаква форма. Да. Оперирайки сервис бизнеса, сме акумулетнали ноу-хау, което акумулетният ноу-хау след това го правим бизнес около него. Може да си представиш като 360 Web3 блокчейн екосистема. Да провайда всякакъв вид услуги. И ти си CEO-то на всички тия ентита, нали? Аз съм CEO на LimeChain. Окей. И съответно съм в борда. Да, ти си в борда. Използваме такива формални неща на всичките инициативи, нали? Съм ко-фаундър. Да, питам, защото въпросът е как успяш да останеш фокусиран и продуктивен, нали? Да не се разпръснеш. Защото виждам, че в един момент, особено като направиш нещо успешно и
Особено като имаш опит и неуспехи и просто искаш да правиш и това и онова и зависи какво персоналите си, нали? Как работят за теб тия неща? Добре, сега нещо, което може би не е популярно, на оперативно ниво, с разрастването на екипа, нещата стават малко по-лесни. Нали, по-малко си фокусиран върху оперативна работа. От друга страна, стратегическата е малко по... лидерската работа става много повече. Да. И ти в движение почва да се учиш от неволята да ставаш по-ефективен. Да. По-ефективен може да означава да взимаш по-бързо решение, което е нормално, тъй като вече си експознат към толкова много различни ситуации, че можеш на чисто интуитивно ниво да започнеш да взимаш решение. Интуицията е past experience, наобщо казано. Синтезиран past experience. И така, мисля, аз в момента съм фокусиран, основния ми фокус върху Lime Chain. Да. На другите места си имаме хора, примерно в Lime Legal си имаме CEO, която движи всичките неща. Да. Аз съм там в supportive роля и помагам с контакти, някакъв knowledge и някаква перспектива над индустрията, която имам. Това е моя евалюат. За Labs е там, може би в момента съм с най-малко добавена стойност от всичките инициативи, но там съм под същата форма. И така, мисля, имаше някакви фокусери. Крис Влади, Жорката, те са на различни места, примерно. И те са супер фокусирани, Криси и Влади и Жорката са супер фокусирани в LimeChain, обаче примерно имат фокус в различни зони в LimeChain. Това също е много важно, защото LimeChain като компания също не е, тя е доста голяма хапка, нали, да управлява сам човек. Да. Това е едно от нещата, между другото. Едно от най-големите благослови или ever беше, че и по неволя стартирахме тази компания, че си има човека. Нямахме никакво представа, ако бяхме в различен сетъп, как щяхме да се справим. Никаква идея. В някакви дни има, дето са ти тежките дни, дето и четиримата бутате и постоянно изкачат някакви нови работи. И четиримата 120% вътре и времето не ви стига. Да. Сега представи си сам. Това ще да е нереално. Да, няма как. Няма как. Нали, ако другите са... не са кофаундъри, а са просто служители, да кажем, различна е мотивацията, I guess. Не, ти можеш да намериш сетъп под някаква форма, обаче то е менталното. Нали? Да. Дори и съответно да онборднеш хора с equity вследствие. В момента сами факт, че си соло-преньор. Да. Хората винаги търсят накрая на деня тебе. Mm. За някакви неща и той е най-вече емоционален бърдан. Нали? Да, имаш оперативно там работно супер много неща, обаче емоционалният бърдан, който на край на деня имаш, е огромен и е винаги по-добре да го споделиш с някой, да не го носиш сам. Тоест, това е най-огромният бенефит, да имаш партньори в начинанието. Това е един от всичките. Различни перспективи. Мисля, че няма дискусия, която да сме взели... Мисля, че няма решение, което сме взели без дискусия. Така. Да, дори за най-тривиалните неща винаги има един-два чаленджа, някой чаленджа на другия позицията, преди да вземем крайното решение, което до, според мен е водило във времето до оптималното взимане на решение. Не казвам най-доброто решение, казвам най-оптималното спрямо ситуацията. Нали? Да. Защото тогава спрямо перспективата, може би никой от нас не е имал и най-доброто решение. Има много неща. Много неща. Да си имаш такъв емоционално бъди, който да споделяш всичките неща, които се случват, това е супер голям съпорт. Да имаш с някой, с който да учите заедно и да ви минате ни същи неща през главата, огромно. Предприемаческото джърни, защото това си е different beast on its own. Да. Оперативното взимане на решения, създаването на различни инициативи, кой къде се фокусира, как се фокусира, защото ние във време сме претърпявали много различни сетъпи, кой къде му е фокуса. Много неща са, адски много неща са. Ти преди малко спомена за фъндването на стартъпа, нали, че те е създали сервис. Да. Там наложи ли ви се да търсите някакъв фъндинг или веднага заработихте и почнахте да правите, нали, оборот, който да ви фъндва и да се върти колелото? Не, там е 100% бутстрапното. До ден днешен не сме имали инвестиции. Супер. Което е доста яко, защото ми дава свобода. Да.
По принцип, онбордването на VC, ако е правилното VC, е нещо много полезно. Mm-hmm. Но смятам, че може да дадне валю най-вече за сервис компании. А не за сервис, извиня, за продуктови компании, да. Точно така. Тъй като там играта е много различна. Mm. Нещо, което е в сервиса, е да билдваш sustainably partner и client base, да билдваш sustainably talent, да създаваш възможност за развитие на хората. Това е много по-екосистемно, така, ориентирано, ако мога така да кажа. Докато и по-скоро, ако трябва да го да правим някакви паралели, бизнесът на сервис бизнес е маратон. So, ако го билдваш супер рязко, имаш някакви супер rapid skills, чупиш култура, или което ultimately почва да води до счупен перформанс, unhappy people, цялата динамика, и то това е вече slippery slope и тръгваш надолу. Да. Билдването на продукт от друга страна е състезание с време, това е спринт. В смисъл, в един случай си Кипчоги, в другия случай си Юсейн Болт, нали? Да. Много различни на физика, както виждаш, ти трябва и много различни умения. И там вече имаш нужда от висите. Имаш нужда от rapid scale на контактите и така нататък. Малко прекъсване от мен отново, при да продължим с подкаста, да ви кажа отново, че подкастът е спонсориран и подкрепен от MarketStar България, които разширяват своят офис тук в София и търсят нови енергични попадения в техния млад и позитивен екип. MarketStar са пазарен лидер в сферата на продажбите, ако не сте разбрали вече от този подкаст, вече повече от 35 години, хора. Ако искате, ако ти искаш, човече, да развиваш кариера в технологичния сектор, но не си програмист и не искаш да бъдеш, но пък искаш да се занимаваш с продажби, това е страхотна възможност за теб. Можеш да работиш с световно известни клиенти и да развиваш бизнес с тях, а не просто да плуваш екселски таблици. Последвай линка в описанието или намери MarketStar България в LinkedIn и кандидатствай по отворените позиции. И се присъедини към разрастващ се млад и позитивен екип тук в София, и аз гарантирам, че са страхотни хора. Благодаря ти. Оставям да продължиш да слушаш този подкаст с огромно удоволствие, внимание и наслада. Дай да видим растежа. Вие бяхте 4, сега сте 110, ама с какви темпове пораснахте? Първо станахте първата година 10, втората година 20 и третата станахте 70, примерно. Как стана растежа? Уф, ще излъжа точно как са в годините. В началото имаше някакъв много сравнително бавен ръст. От 4 станахме примерно в рамките, понеже ние стартирахме някъде средата на годината. До края на годината примерно бяхме станали 6-7 човека. Ние бяхме взели, ние в офиса ни в Исток. Mm-hmm. В Тетрик си бяхме взели, има една висока сграда, ВТМ се казва, точно до метростанцията на Жлокери. Да. Бяхме взели там един апартамент, който примерно беше 300 апартамент. Или 400 апартамент, нещо второ. И си казахме, о, тук имаме доста време за растеж, 10 човека, 12 човека може да се съберат тук, поне 3-4 години. Нали? И 3 месеца по-късно напуснахме апартамент, защото ни беше тясно вече. Смятате. Което беше толкова голям мискалкулейшн на да. Деманта. Ама как стана това? Просто много добре си продавахте услугата и някакво много голямо търсене се случи. Как много голямо търсене. Тогава започваше ICO крейза. Ние подозирахме, че занимаваме с product development нещата и постепенно ще пивотнеме към блокчейн. Да. Пилотът блокчейн стана много рязко. Много бързо успяхме да стигнем там. И в този момент нямаше толкова сервис компании, изобщо девелопери, които могат да се занимават с това нещо. И беше много голям много голям разликата между supply и demand. И успяхме да нейлнем няколко партньора, които ни носиха доста добър бизнес. Съответно, ни се наложи сравнително бързо да скалираме. И скалирането в този момент е най-трудно, тъй като нямаш нищо изградено. Нямаш флоу, нямаш как да онбордваш хората, нямаш как да тренваш хората. Естествено, ние си тренваме хората. Академията е естествена еволюция на това, което се случваше вътре в компанията. Да. Защото нямаш на този етап кой да ни тренва хората. Нямаш и тия неща. Смисъл, всичко сме си го правили ние. И тогава четиримата се занимавахме с всичко. Нали? Може си представиш, аз съм в селс колове и след това се занимавам с счетоводство.
Да, и после малко HR и... Да, ми HR на този етап нямаш нужда от HR. Да. Защото си толкова малък. Да. Но имаш някакви такива оперативни, злодневни неща, които трябва да правиш. И бях адски много. Нали? Това беше много гадно, защото иска се фокусираш върху това да расте бизнес. Нали? Focus on the business, not in the business. Нали? Working on the business, not in the business. Да, точно така. Много добре неща. Иска се фокусираш, ама нямаш капацитет. Ужасно. И това е много трудно. Това е може би един от най-трудните моменти. Това е един от най-трудните моменти в този етап на развитие. Да, на да. Всеки етап си има своите трудности. Добре го казвам. Това беше един от много тегавите. И след това мисля, че следващото година гронахме примерно някъде по 2 на 30 човека. След това короната, примерно там 2020 ли беше? 2021, нещо второто. Тогава гронахме много рязко. Тогава направихме дабл, примерно. В короната? Да. Имаше ли, релейтното ли беше с пандемията по някакъв начин? Да, да. Да, да, тогава всички бяха наводи на тема Digital Transformation. Да. Това беше нещо, беше много смешно. Защото като кажеш Digital Transformation и ние всички сме вече такива, някакви супер адванс неща си представяме, а те хората хвърлиха Excel-ите и пейпера и го заменяха с просто PDF-и. Да. Което беше mind-blowing. Феноменално. Да. Такъв digitalization ти практически да. Супер такъв, да знам, аналогов. Странно е, особено някакъв фестивал, Webit ли беше? Не беше нещо. Digital Disruption, брат. И говорят за, не знам, Facebook Ads и някакви работи. И как телевизията вече няма, ще стане дигитално. И аз викам, то стана, не да знам, защо говорим тук това нещо. Anyway. Но между другото, това, понеже да не прозвучи така, това не е тренд в България, това е worldwide тренд. Да. Което да, е, да. Даже тук сме доста по-напред, бих казал. Едно от кое? Големите лагърц в digitalization. Един от най-големите лагърц в момента в digitalization са US, което е mind-blowing, тъй като те са някакъв innovation hub. Обаче, нали, оказва се, че innovation hub е New York, Boston area, да. Имаш Silicon Valley, Bay area, да. И имаш в момента Austin, нали, Texas е нещо. И това са центровете, и Денвър. Общо, зато извън всичките тия неща си тотално out. Торонто има някаква добра статус, култура се заражда. Извън тия неща си тотално, ние сме си живеем в балон. Яко. Яко живеем в балон. Да. И какво там просто комфортно има и не иска да случват или нямат нужда или... Не знам. Не знам. Може би няма толкова голям натиск конкуренция. Може тука... би. Точно това е. Може в Европа би. Трябва да си супер лин. Не, в Източна Европа трябва да си супер лин. Да. За да можеш да съществуваш. В смисъл... Тук смятам, че правенето на бизнес ни е доста по-трудно, отколкото... Затова създаваме много добри предприемачи. Нали? Да. Tough times. Какво беше? Тежките условия. Great leaders, да. Да, и после, нали? Great leaders, good times. Good да. Times. Така че, айде да стигнем и до там, нали? Ама за все още... Ами, вече имаме добрите лидери. Със сигурност. На всяко едно ниво, така че се надявам да тая промяна се случи следващите 5 години. Ама не мислиш ли, че са една шепа хора, брат? И... Да, винаги са една шепа хора. Всички се познавате, нали, помежду си. Ма то това е якото. Нали? Да, защото не ти трябва повече. Катализа на промяна не е нужно да са някакво огромно. Смисъл ти... За първоначалната фаза малко хора са достатъчни. В смисъл, първоначалната фаза даже не сме ние. Или аз не съм от първоначалната фаза. Първоначалната фаза са Телерик, Гайс и хората, които тогава са стартирали бизнес, или речем. Да, имам чувство, че ги пише в учебниците някой ден, нали, как... Те вече ги пише в учебниците. Вече ги пише. Да, имам преди, че 2-3 поколения напред и някакво България ще е супер развития хъб и ще пише както пише за братя Евлоги и Христо Георгиеви и ще пише... Това е едно от големите значими неща. Нали? Примерно, нали, понеже ние постоянно говорим за вас, обаче Любен Белов, примерно, който е от Лунч Хъб, също той е един от тия хора. Създаването на първите, примерно Netin Focus, създаването на АБВ-тата и така нататък, да. DIRBG, да, етия да. Раути, това е първата вълна. Дори това. Това е old school Web 2, даже към Web 1 неща, но това е нещо, което също дало тласка. И след това всичките хора, които произлизат в последствие, са следствие на тая вълна. Просто вече сме достигнали някакъв типинг поинт, дето това може да направим скел цялото общество, а не да си живеем в нашия балон. Защото ние си живеем в балон. Нали? Повторям го за втори път последните 5 минути, ама яко сме си в балон.
И аз и ти, всички просто. То може би е нормално човешко поведение да си си в балон по някакъв начин, но... Зависи каква ти е целта. Да. Ако целта ти е комфортен живот и да си живееш в матрицата, файн, нали? Да. Това е окей, смисъл никой не го съда за това. Но ако имаш други някакви цели и се опитваш да буташ обществото напред, защото ultimately факта, че сме станали в България е по тая причина. Нали? Аз мисля, че България може да е супер яко място. Е супер яко място. Да. Всеки път, като пътувам, аз съм обиколил вече къде ли не, се питам дали бих живял тук и до сега съм си казал, че бих живял само на две места в целия свят. Това са? Това са Атина, Гърция. Защото израствайки в Пловдив, нали, Пловдив има доста богата история, има доста римски артефакти, да, старогръцки артефакти. И просто Пловдив е, за мен Атина е, какво може да е Пловдив, ако имахме море. Сериозно? И по-добър климат. Да, всичко е доста сходно там, хората са супер чил, нали, доста е яко. И другото място е Япония. Там поради супер различни причини. Много интересно. Атина и Япония. Да. В Япония си бил явно. Да, бяхме в Осака. Осака. Да, на конференция прекарахме там 2 или 3 седмици. Беше вау. С екипа? Да, да. И добре, окей. Атина разбраха. А Япония защо? Много алайнва с моите ценности. Много алайнва с моите ценности поради една причина. Първо, според мен е на религиозно ниво. Първо, зен будизма за мен не е религия, е философия, нали? Точно. И тази философия им алайнва обществото над това да уважават природата, да уважават всички живи същества и да се опитват да живеят в хармония и унисон с всички тях. Тия три пилъра, според мен, са нещо, което прави обществото страхотно там. Съобразителността, така нататък. Много е яко. Кажи ми, аз съм слушал от американски подкастър. Мисля, че Тим Ферис разказваше, понеже той е живял в Япония. Как това с уважението и достоинството. Достоинството, което те имат и отношението един към друг и това как ще бъдеш възприят в обществото е много важно за тях. Почва да се превръща в нож за две остриета. И всичко почва да става за статус, нали, както е тук, ама по друг начин. И нали, борба за статус и възприятие от другите, вместо нали, истинско достоинство и уважение. Имаш такива наблюдения, много ми е интересно. Еми първо, ние бяхме туристи, нали? Да, все пак да. Да съм живял там, в смисъла на живеене. Да, ама 2-3 седмици. Успях да придобия някаква представа, нали, ние не сме задълбавали толкова отношението с хора. Имам немалко познати, които поддържам контакт, които са от японско потекло или са съответно да, с такава култура. Има нещо такова. Не мисля, че още е изродено. Поне моите наблюдения са такива. Но ти пречат до толкова, че спираш да имаш ефективност и почваш да имаш някакви добро спазване на добро поведение, на добри норми и така нататък. Да. И почваш да бягаш от есенцията, естеството на това, което трябва да бъде направено. Да. Има го този момент, да. Да. Но не мисля, че е в някакви такива вредни. Текстбук, екзампъл за подобно нещо е с самолетните катастрофи, нали? Това си го чувал, предполагам. Където асистент пилота виждал проблеми в самолета и не е смел да си противоречи. Нали? Те съответно след това имат супер много обучение на тема как респектвали да кажеш на своя chief pilot, че нещо не наред. Да, това е точно. Мисля, че в една книга на Малкъм Гладуел го бях прочел този пример специално. То си е доста... Чем сте по там култура, антропология и всякакви штороти, нали, културни норми на различните етноси, ако стеж го има. Да. Като някакъв добър пример. Да, доста добър пример. Не добър пример, ама пример. Да, пример за, да, за примера. Да. За културата им и майндсета. Много интересно. Отклонихме се, но беше интересно. Токио, Япония и Гърция. Мисля, че между Япония и Гърция е много интересен живот, нали? О, да. Защото пък Гърция е тотално другото, нали, вече. Не, там са между другото. Мисконсепшън е...
това, че са супер чил хора и не работят. Гърците ли? Да. Да. Не са просто... много чил. Спецификата им е доскоро беше logistics, freight, ships, такива неща. Да. Туризъм, малко по-традиционни индустрии. Абсолютно. Кириакос Мицотакис, това, което направи през последните 4-5 години, е нереално. И него ще го пише в учебниците след примерно 15-20 години. Той успя да превърне Гърция в една технократска страна, където просперират супер много стартъпите и дават превес на технологичното. Интересно. Мега яко място е. Малко хора са запознати, защото всички го свързват с туризма там и с всичките неща. Добре. Което факт. Мисля, няма как да се абстрахираш от това. Но последно време всъщност и технологичните неща, които правят, са мега яки. Аз не съм запознат с тази страна на Гърция, но би ми било интересно. Скоро ще почнеш да чуваш доста. Предполагам, до няколко години ще почнат да избухват големи тексти и след като почнат да избухват големи тексти, вниманието на медиите ще е там. Да. Положиха основите на една страхотна екосистема. Нещо, което ние имахме шанса да направим 2010-2011 година. За съжаление, смятам, че Eleven и Launch Hub и там Black Peak и така нататък и останалите бяха започнали и бяха отишли в правилната посока, да. Но загубиха тракшън. И загубата на тракшън, доколкото ми е известно, че понеже не бяха вътре, беше от това, че секнаха финансиранията на европейските фондове, а на това ниво още Angel и Private Equity екосистемата в България не беше толкова evolved. Не, че сега е, но е по-evolved от тогава. Да. И нямаше хора, които да bring back, нали, да give back финанси и да могат да завъртат колелото малко повече, което сега вече се случва. Нали. Сега вече се случва. Да, да. В момента Angel Investment ти се случва сравнително често и то с окей тикети. Защото преди беше за примерно 5000 ля Angel Investment и да разпъдат на кръст. Да. В момента си окей, си е до 20-30-50к, нали, евро и... Може ли да кажеш Angel Investment, какво значи в случай, че... Ами, дефиницията на Angel Investment... Да обясниш просто, да. Ами, това е вкарването на финансова инвестиция от страна на човек, който има финансовите възможности и обикновено се случва през физическо лице. Да. В по-голяма част, нали... Тези, които са малко по-специализирани Angel инвестори, вече са направили някакъв вид vehicle, който да може да инвестират през него и да купуват всеки такс, бенефит и така нататък. Да. То... И пред хората, сигурно, които слушат, още са запознати до някаква степен с тия неща, но може и да има такива, които въобще за първи път ги чуват, нали, от аудиторията на подкаста. Да. И тъй като то подкаст разглежда тотално най-различни теми, влизаме понякога. Ето е пример за байаса, да си своя балон и да не знаеш за останалите, че почва си говори с този жаргон, нещо, което винаги съм избягал да правя, ама и на. Ама то, те някъде, нали, балоните застъпват, примерно, аз знам, че хора, които много се дразат на чуждици, почват да изчезват този подкаст. В началото ми казах, ай стига с тези чуждици, баси майките, научете се на български. Примерно, както използвах тази хубава дума преди малко. Но, какво да правиш? Anyway, няколко бързи неща да завършим ударно. Тоест, не няколко бързи, ама да рапъпнем някои работи, че се подклонихме, което е друга основна част на този подкаст. Философията и отклоняването. Растежа на компанията. Там, доколкото разбрах, продажби сте правили, ама толкова хубаво търсене сте имали, че много не сте страдали с това да се чуете какви стратегии да правите, че да... Правилно ли разбрах? Не точно. Не бих казал, че не сме правили никакъв селс и никакъв маркетинг. Просто смятам, че успяхме добре да се справим с маркетинга и да шоукейсваме нещата, които правим по смислен начин, така че да креатваме деманд след това. Дай примери малко. Какво правихте като маркетинг? Окей. Ами, едно от нещата, които нали, сме правили най-много, беше ходенето по конференции. В началото това много ни помагаше, това по-скоро селс прием. Брандинга беше едно от нещата. Да, между двете сякаш. Мисля, че направихме страхотен бранд, страхотна работа с брандинга и с позиционирането на компанията. Тук отново шаут-аут към Kickflip. Те ли съпортнаха? Да, и в момента... Аз съм видел, в портфолиото има, да. Всъщност, дамата, която конкретно го правиш, се казва София,
И тя в момента е доста high profile брандинг, дизайн бранд специалист. Да. И всъщност те претърпях, той Марто ти е разказал няколко метаморфози там в рамките Да. на Kickly. В момента има една друга компания, Данчо, който беше от кофаундерите, всъщност е част от екипа там в момента. Тогава още работихме с нея, кога преди да се сформира, нали, Fiction, което е новото нещо. И смятам, че свършихме страхотна работа. Брандинга Да, беше със много on сигурност. point. Въпреки че аз съм от много мрънкащите и такива капризни клиенти, някакво да кажа тогава. Сериозно. Да. И смятам, че след това просто консистентното комуникиране на визуалната рамка, на консистентен тено войс и наратив, който имахме, създаде усещането за един стабилен бранд и една стабилна компания, въпреки че компанията беше малко тогава. Нивото на професионализъм, което успявахме да екзекютнем, беше много високо. И всички тия неща в купум привличаха внимание на хора, които бяха заинтересовани да правят нещо в този бранш. И беше супер естествен органик growth. Мисля, не беше, имахме demand, имахме referral, обаче не се случваше от само себе си. Нали? Имаше доста работа, която беше свършена до бекграунд, за да Да. може да е enable това нещо да се случи. Той изглежда от само себе си, ама да, ето инвестирали сте усилия, средства в това да направите бранд, което е много трудно. И всъщност, Да, да. Да, нали, брандинг, материали, идеология, всичко, постконференциите, всички тия неща пак изискват време и средства. Има много интересна история тогава, между другото. Точно преди да стартираме Lime, как се казваше книгата? Branding Design Principles, мисля, че беше. Алина Уилър е автора. Окей. Алина Уилър е мега high profile човек в брандинга в света. На световно ниво. Тя е такъв един от топ сколарите на тая дисциплина. Консултира марки като Coca-Cola, Microsoft, е такъв скил, в смисъл ти работи с Fortune те 500. Те са измислили брандинга, тия компания. И тогава Петрошта беше сравнително такъв... Абе, не беше нов, ама не беше и нямаше толкова тракшен тогава. Кое? Twitter. Аха, окей, окей, окей. И аз виждам Алина в Twitter по някаква причина, решавам, че ще пиша. А, сериозно? Много яко. И тя път така супер responsive, ми пише обратно. И буквално влезнахме в някакви теми, тип купувам си вила в момента, еди къде си. А, милото. Не са някакви такива ежедневни неща, които да. Принципно споделя с някакви сравнително по-близки хора. Стигнахме до някакво такова ниво. И с нея беше много интересно да си пишеш и на такива теми. Тогава да. Имаше Деби Милър. Точно така, Деби Милър. Да. Design Matters, мисля, че се каже да. Подкаст. Да, да, да. Слушал съм го, да. Много як. Аз научих за Лина от Деби Милър подкаст. Ти слушал. Design Matters, аз го знам, защото беше Деби Милър на гости пред Тим Ферис и там заребих да я слушам. А, окей. Okay. Да. Яко. Тоест ти слушал подкаста на Деби Милър си... Да, и там разбрах за Лина, купих си книгата и след това я писах. Евала. И беше много яко. И тя даде ли ти някакви интересни така съвети, когато създавахте бранда? Нейната книга е... Нали, това, което сме учили в Нов български, беше едно от много отварящите неща, че там всъщност брандинг специалността е в катедрата по семиотика. Което рече, че тя едновременно използва, нали, и изследва някакви бизнес и дизайн принципи, но също така и настройката на хората и, нали, възприятието на хората. Да. И всъщност до голяма степен брандинга е възприятие. Нали. Какви цветове ще използваш, които по една или друга причина правят някакви асоциации в хората. Нали. Да, това е основа. Нали, да. Нали, синьото, определени нюанси на синьо, става аристократичност и така нататък, така. Използването на гербове, златното, използването на златно и жълто и така нататък. В нашия случай черното беше, нали, имаше някакъв стайлиш елемент, зеленото беше тек, new age неща, след това консистентното използване на различен вид, нали, тогава беше flat design, Google, но да. Съответно гледахме да е максимално стилизирано самото нещо, за да може, нали, самата визуална рамка, за да може да имаме този изчистеност, това simplicity, минимализъм. И оттам нататък вече се наблягахме много на tone of voice, който използваме, така че, нали, визуалната рамка я правиш максимално изчистена с нещата, които са говорящи за аудиторията, и след това почваш да говориш максимално онлайнато с това. Като пазиш едно ниво над, един ниво на tone of voice по-високо от аудиторията. Един вид да имаш тоя
момент, където ти си малко по-високопарен, обаче не до толкова, че да звучиш тъпо. Да. Ами, така че да изглеждаш професионален. Ето тук, е този момент стана това от е теб. много трики момент. Много трики момент. Тук мога да филмиш спектакли. Нали? Да. Визуалната част е малко по тенджево, малко по може да го остойностиш, докато тази част е много трудна и той е всеки дневно. Мисля, това ти комуникацията в LinkedIn, в Twitter, в Facebook, for whatever reason, използваш Facebook и, всяки други да, канали. Използваш. Конференция, отиваш да говориш на конференция. Да, в смисъл, визуалната част, дали иначе ще си намерил професионалист, който ще ти помогне 100% или дали ще... Да, ама ти пак, дори да намериш най-перфектния дизайнер, и той е много добър консултант, да, защото много добрите да. дизайнери са много добри консултанти. Така е, така е. На край на деня, те няма ти влезнат в точно твоята перспектива. Да, така е. Тук ти трябва да си свършиш работата. Да. И това ми сконсепшън между другото за всички видове консултинг. Да, така очакват е. Хора да им свършат работа. Не, ти имаш достатъчно, достатъчно важен импут вътре. Нали, хората могат да дадат добрите практики, ама ти шейпваш крайния резултат. Не очаквай да дадеш ни рекламата, след това се върнеш всичко да е вау. Да, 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 да. А и нали, последващата част с комуникацията, вече тънкия момент, тогава пък съвсем ти си го правиш, пак може да не имаш много добър специалист и пиар и копирайт. Да, тук много интересно медиа, беше с... понеже аз имам един определен начин на изказ, в Жорката има друг начин на изказ. Как се оправихте с това, например? Още не сме се оправили. Просто всеки си вкарва... своя изказ. Нали, в началото имаше един момент, където се опитахме двамата да си унифицираме начина, по който говори другия. Да. В един момент просто казахме, ние сме двама различни човека и това е нормално. И е глупаво да го правим. Да. Просто адваме различен флейвър в цялото нещо. Да. Което той апилване на група хора, аз апилвам на друга група хора и просто точно. Гледаме да говорим пред тия аудитории, на които апилваме. Това е. Okay. Това е the thing. Можеш ли да разделиш двете аудитории, на кои апилваш ти, на кои той, примерно? Аз съм по-бизнес и хората. Да. По-бизнес и хората, нали, той си е по-към тек, макар че той мога да говоря за бизнес страхотно, нали. Просто okay. Самия факт, че имам традиционно академично тренване, използвам всичките термини на места, където трябва да се използват и мисля по определен начин. И това също помага, като при него, смисъл. При него техническата част и начина на мислене и как да кажа, тая последователност всъщност помага много на аудиторията, която той говори. И как го интегрирахте това в общия тон на voice на бранда? Ами голяма част от блокпост си, ако щеш бизнес представянето, съответно идваше от мене и по-голяма част от техническото. Да. Или с някакъв импут от моя страна, идваше от него. И съответно, тук си имахме някакъв refinement процес, с който да ги изчисти тия неща. Така работеше. Нали? Просто му отделяхме много време. Сега предполагаме по-различно, защото вече не сте... Овсия е много трудно. Много е трудно, защото както аз и той имаме различен флейвър, всеки маркетинг човек, който влезе в компанията си има своя флейвър. Точно. А това е много важно. И е много трудно. И те хората се опитват и правят всичко възможно. Всъщност, за хората отвън, може би не се вижда това нещо. Няма, нали, не успяват да забелязват тая промяна във времето, освен ако, нали, не ни следиш от такава ниво, че си вече стокър. Да, или си много голям фен. Което пък за такъв тип бизнес, то да си да. Чак пък такъв фен, нали? В смисъл, това не е... Така ще поръмем, масата от хора не забелязват. Но си е много предизвикателно. Много е предизвикателно. Да. Да успееш. И то не е, защото... Мисля, в маркетинга работят страхотни хора. Сигурно. Нали, страхотен талант. Просто е нещо, което е супер трудно и нас не е трудно да го нямаме. Как действате? Как се справяте там с това? С какви неща... Гледате, като влиза някакъв нов човек и то на ключова позиция, за да фитне във вашата култура. Имате ли си някакъв принцип, някаква структура? Първо, ние си имаме си някакъв начин да си отсеем хората, които дали фитнат нашата култура, преди да бъдат тази част от компанията. Да, как става това? Ами, трудно е да ти кажа. Защото има едно усещане. Трудно е да ти го обясня. Има кълчър срещи,
Обикновено с мен, с Жорката или с някой от Да. кофаундерите, или ние имаме сега един от хора, които са доста рано с нас. Това са ни от първите хора, които са присъединили компанията и те са толкова попити вече в тая култура. Те не са част от това, те са лайм. Нали? Да, то без тях няма лайм. Те са интегрална част от цялото нещо и те също успяват доста добре да преценят хората дали са нашия клуб. И то при нас Culture Fit е водещ, защото едно от нещата, които си залагаме за Culture Fit е всъщност това да си learner, fast learner и това да обичаш да учиш. И да си такъв constantly evolving human being, а не аз мога хикс и си тъпча цял живот да правя хикс. Да. Ти ако ги имаш тия неща, ако си Culture Fit, от там нататък, нали, техническата част ще дойде. Да. Или ако си говорим за техническа роля, защото голям част вече не са. Да, я тук, между другото, спонсора на този подкаст има един такъв една идеология. Ако не си тек човек, да влезеш в тек сферата. И ти ми струва, че не си бил тек човек преди да създадеш тази компания. Правилно ли разбирам? Как дефинираш тек човек? Някой, който има... Пишех ли код? Малко. Пишел си код, така ли? Малко. Нали, чисто такова любопитство и като хоби, нали? Да. Нали, мога да пиша посредствен код. Вероятно съм най-лошия програмист. Разбира се. Но мога. Винаги са ми били интересни джаджавки, винаги са ми били интересни технологиите. В времето, когато да ти е интересна технология, беше много трудно. Защото в момента е супер лесно, нали? Имаш glossy displays, всичките неща са супер, нали, готино направени, да. UX е безобразен, ама преди не беше така. Беше конзолата и това е. Да. И общо взето, ако си намериш някаква идея там да пишеш, ден на тогава беше пак пак майкрософското. И това ти е общо взето. Нали? И тогава беше много трудно да харесваш. Пишеш на C++ и Pascal. Точно. И всеки такива неща. Да. И така, но винаги сме били интересни джавките, нали, и технологиите, под всяквата им форма, нали. Мисля, че това значи да си тек човек. В смисъл да го имаш в себе си по някакъв начин. То може да се развие, може би, не знам. Мисълта ми е, примерно, за да правиш маркетинг за тек продукт или тек сервис, колко трябва да си инволвнат? Трябва ли да знаеш код или... Коя ти е аудиторията? Пак спря. Нищо. Коя ти е аудиторията? Е въпроса. Ако аудиторията са ти, понеже ти продаваш тек услуги, ама не е задължително клиента да ти е тек човек. Може точно да е CEO-то на компанията. Да. Или някакъв бизнес оунър. Тогава може повече да си навредиш, като използваш някакъв тек сленг, отколкото си помогнеш. Точно. Тая част трябва да прецениш. Нали? Това си е част от маркетинг брандинга, така че да... Това си беше отговор, нали, на маркетинг мислене. Да, да, доста сме причупени в това отношение. Да, това е... Мисля, че ти го съчетаваш по един интересен, уникален начин. Маркетинг, бизнес мислене с технологични познания, което е рядкост. Звучи сега с едно, че се подмазва между другото някакво, но просто това осъзнавам от този разговор, плюс вече бизнес и финансиране работи, които си ги научил така или иначе, защото то няма как, ако искаш да правиш бизнес. Да, поне. Но това е едно от тегаво с правенето на 100 000 неща, но няма как. Аз не бих бил щастлив, ако е по някакъв различен начин. Нали? Да. Той или ти идва отвътре, или не ти идва. Да, или го искаш, или не го искаш. Мен малко се шегуват с мен в компанията, че съм хобито ми е да имам хобита. И мисля, че до голяма степен това е продиктувано и от точно тая част на това, че ми е трудно да си да на едно място и да правим също нещо. Да. Това с топора от асцендента. Шегувам се. Може да от това наистина. Няма никакви стайки на асцендента. Няма значение. Мисълта ми е, че много често аз също съм такъв тип хора, дето пробват, правят много неща, различни, нали, или поне такъв искам да бъда, или такъв се възприемам, или такъв много хора са ми казали, че изглежда отстрани. Whatever, това много философско стана. Обаче познавам и много хора, които хобито им е да бъдат хобита,
да бъдат, да имат хобите, да са хобити, но накрая нищо не правят човек. Което пини за тук е да имаш много хобита и да правиш нещо всъщност, наистина, да правиш прогрес. Може да, би. Как да. Мислиш ти? В никога не съм си го замислил, не съм мислил от тази страна. Еми, защото нямал си време да го мислиш, защото си правил неща. И си направил най-накрая, нали, компания, която работи успешно, заедно с други. В целия ми професионален опит винаги съм имал някакъв сайт хъсъл. При мен това винаги е било някакъв мотив. И... Лайт мотива. Яко е, че тая е успешна, нали? Последния сайт хъсъл е успешен, защото жена ми не съм сигурен, че теж да е с мене. Доста играех по нервите в един момент с работа всеки уикенд. Това е трудно. Това е много трудно. Да, да, да. Това тук, нали, и голям шаут аут към половинките на хората. Към всички жени. Които претърпяват това. То не е само жени. Може то... да, може да обратно. Може да обратното на към половинките на всички предприемачи, че да. Това не е лесно. Може да са мъже. Това не е лесно. Мъже с мъже, жени с жени, жени с мъже. Но не е лесно, да. Имаш ли сега сайт хъсъл? Не, защото по-голям хъсъл, това не е нужда от никакви сайт хъсъли. Не, супер заети сме с компанията. Няма, няма шанс за нещо различно от това. Но, къде ти кажа, то много е различно. Много е различно. Ти знаеш, нали, като правиш нещо, което е тръгнало от тебе, ти го възприемаш, това е твой живот в този момент. Да. И Lime е Ники и кофаундъри, и кофаундъри е Lime. И ние сме едно, нали? Да. Доста хора, нали, много съм радостен да кажа, че не сме само ние вече така, нали, не сме само кофаундерите така, но голяма част от компанията го живеят по този начин. И е супер яко. То това е, да, няма възможност за други неща. Толкова си фокусиран и толкова си тънъл фокус, че няма как да правиш всеки други турти. Аре да завършим с въпрос за продуктивност. Понеже каза, че си фрик. Сега прочетох, че обикновено си слагаш срещите след обяд, за да може сутрин да работиш. Да. Имаш, сега очевидно днес не е така, но аз също го практикувам това. Хората си мислят, че ги карам да се виждаме след обяд, защото много обичам да спя и съм мързелив. И аз нямам против вече да го мисля, защото whatever. Първо, че това, че ти спиш, не значи, че си мързелив, просто си лягаш късно. Второто е, че семета, нали, какво си мислят, въпрос трябва да си свърша работата. Но това е практика, която съм разбрал, че е готина и си пази енергията. При теб как са нещата? Подобна практика ли имаш? Какви други неща? Видях, че разни приложения обичаш да ползваш, да си тракваш времето. Сенсата ли, какво беше? Само. Ами, да. Аз правя доста неща. Първото нещо е, нали, как си организирам времето. Ама това е една част на една страна на монета, защото ако си организираш брилянтно времето, обаче прокрастинираш времето, което трябва да правиш productivity work, точно. Пак не е супер окей. Okay. Ей, това е много тънко нещо, което продуктивити коучовете малко понякога го... Да. Не ти го казват. Аз това, което правя, работи за мене. Понеделник ми е No Meetings Day. Very nice. Много ме мразят в компанията заради това нещо. Разбира се, всички, защото всички обичат. Дай, в понеделник се видим, почваме, говорим, правим ги нещата. Да, опитвам се преди 2 часа да нямам срещи. Да. Вторник е доста добър пример за как фейлвам с това нещо, защото следващата ми среща е в 11. Да. Всъщност сутринта си е това, което правим с теб, то ми е мен productivity time. Не го смятам като среща. Да. Защото среща е нещо оперативно. Да, да, да. Сега не сме нататък, в среща. Да. За мен също е продуктивно. Така че това ми е едно от нещата. Таймблокинг на времето е нещо, което ми помага адски много. Адски много. Нали, ти можеш да използваш, нали, само, може да не използваш само, но таймблокинга и да кажеш, тоя таск ще ми отнеме толкова време с такъв приоритет, ми ще го свърши еди кога си. Да. Това е за мен е много, много важно нещо и рефлекшен на края на седмицата или началото на следващата, whatever. Нали. Рефлектваш над...
каква си е свършил? Нали, първо да се почувстваш добре, защото накрая седмицата винаги хората имат чувство, че никой не се е свършили. Нали? Да, в повечето случаи е така това усещането. И ти да видиш първо да си кажеш, окей, не е било тотална дупка, нали, тази седмица. След това си алаймваш с големите цели, защото аз имам някакви цели, които са на годишна база. Нали, имаме такива, които са дългогодишни цели. Да. Компанията и мои лични за моето лично развитие. Разбира се. След това имам годишната цел, която си намапвам. Тук много е важен момент, не е нужно да супер е калкюлейте целта. Мисля, достатъчно е да е достатъчно добре ориентирана. Може да имаш някаква грешка 10-15-20%. Важното е да не е супер оф, нали? Целта спрямо голямото нещо. Но аз не бих вкарал супер много време да калкюлейтвам супер тъните гритите от там, колко трябва да е определена цифра, като си поставиш целта. Да. Так годишните цели, след това ги разбивам на кюта и след това на седмична база си гледам целите за кютата. Да. Може и на месечна да влезеш и в детайла на месец. При мен е вече не е нужно. Нали? Преди беше така. Преди беше на месечна база. Сега вече не го правя. И на седмицата ритуала ми е weekly planning review. Нали? Ми е един recurring task, който се случва всеки петък. Всъщност на мен последните 2 часа от работния ден от към 4 до 6-7 часа съм си ги отделил за ревю на седмицата и планинг на следващата седмица. Ама правиш ли го винаги или понякога смисъл... Не, скипвам го понякога, ама да. Го правя в неделя. Ако не го направя в петък, го правя в неделя. А, ай това е. Но не го замитам до понеделник. Нали? Да. Това е важното, да влезнеш в новата седмица, не да се чуеш всякакво ще правя, ами да си с много ясен battle plan, тази седмица трябва да свърши тази работа. Да. Защото ми трябва да постигна хикс и грък зет. Това е момента, нали? Това само към професионалния аспект ли го насочваш или не. Включваш и личния си живот и всички неща, които правиш? Това го правя навсякъде. И да. Тук вече имаме конфликт с моята съпруга, защото тя е по-такъв laid-back creative person. Интуитивен. Да, е по-интуитивна и аз, примерно, всичките ни организации, звучивки и така нататък са да. Под някакъв режим и не, нали... Имам малко мисмач в това отношение с нея, но аз нали, такъв се радвам, че в личния план почнах да става малко по-лейтбек в това отношение, тя стана малко по-организирана. Тоест, тия различия, които сте срещали в началото, да. Са се преплели, сега единия прилича малко повече на другия. Не сме едно и също, смисъл пак. То не става аз си бутам в едната посока, тя в другата, обаче сме по-близко един до друг в това отношение. Ама като отиш на почивката, пак ли си такъв? Сега, 9 часа, отивам сега да направя тренировка и после... Не, то не е в 9 часа ще направя тренировка, ами днес ще направя тренировка, примерно. Да, днеска е почивка, обаче аз ще тренирам. Да, ще тренирам и това е нещо. Не казваме кога, нали? Флексибъл е спрямо какво искаме и тя да прави, и аз да правя. Когато ще направя тренировката, просто комуникираш. Ти искаш да направиш хикс днес. Да, да го кажеш по-рано, защото иначе... О, да, да, да. Да не го теж себе си. Това е другото нещо. Примерно нас, на общо взето, до средата на януари всичките ни почивки са букнати вече за цялата година. Така. Да, в смисъл... Тоест, това е... Това пак блокирани са времената, не сме букнали почивката, но знаем, примерно тогава ще ходим по нея, тогава ще ходим на море, тогава ще ходим на градска екскурзия, тогава ще еди какво си. Всичките неща се знаят предварително. И това между другото много ти такова, дава ти много добър начин да, понеже при мен е, нали, мен стрес ми влияе доста да. И това са ми някакви начини да успея да отпусна и успявам да си го словно такъв каданс, който би работиш за мен. И ми маха стреса от това, кога да отида на почивка, нали, и така нататък. Също време, но ми дава фокус къде бих ми передал. И някакси като го направиш по-отрано е доста по... Да. По-добре се получава. Не го мислиш. Ти си го очакваш. Да. Имаш някакъв такъв антисипейшън, иначе винаги си му чуш, че не си почил от 100 години. Да. Да. Пък сега знаеш. Да. Сега може и да не стане, ама... О, 50% от случаите се... Налага се промяна. Се промяна, да. Не е ли малко така предприемачеството, ето ще ми кажеш дали мислиш така, правиш планове, с които си напълно окей, че после ще ги промениш. Обаче трябва да си направил плановете, защото да. Иначе на къде отиваш? Не, това ти дава посока. Мисля, да. Плановете ти дават посока. Да. Де се вика, ако се целиш към север, ще пропуснеш малко северо-исток, северо-запад, ама не отиеш на юг. Да, точно така, точно така. Много е важно. Аз това осъзнавам за себе си, може би напоследък, че може би чисто професионално винаги планове и забравях малко, че за личните неща също е добре да планираш някои неща, защото да. И там рискуваш да отидеш в друга посока, където то,
Това е, че трябва да си много щастлив със себе си и да се чувстваш добре в кожата си, за да можеш да си и след това окей в професионален план. Да. Двете, нали, Ботендевър, имахме едно много яко обучение преди, то не е обучение, ми просто лекция. Забравих името на човека, обаче беше на театър Взаимов, беше управител, не управител, как беше, директор на театър. Окей, да, би трябвало да е директор в театър. И там говореше за... Хората го питат как успяваш да съчетаеш работа и свободно време. И той вика, аз просто не ги съчетавам. Вика, това е супер стрес за мен. Кога работя, кога е свободно време, си работя ли, сега свободно време ли. Това е супер стресиращо, го мисля. Да, да, така. Просто едно, нали? Да, едно е, ама пък когато имаш и други хора покрай теб, нали, малко те става за тях стресиращо. Смисъл, то почва и при тях да става така. Да. Те, това е якото, че почват да пиват и ти пощях, те пиват. Мисля, това е много така... Свикват, че ти може синергично да... Синергично е. Мисъл, сега работиш ли уикендите понякога? Доста рядко. Да. Просто не ми се налага. Нали, сега вече със семейството е много различно. Абсолютно. Имаме дете с правата ми е много различно и гледам да прекарвам време с тях. Възможно най-много. И гледам някакви хобита там да дам някакво време. Какво правиш сега? Тичаш ли? Бягам, да. Сега реших да се готвя за Пловдивски маратон. Миналата година ми беше първият маратон. Да. Избягах Софийски. На 42 км беше доста яко преживяване. Тази година, след като го избягах, си казах, че това никога няма го направя през живота ми отново. И ето. И реших го направя пак тази година. Че застрадаш. Даже вече съм и агресивен с времената, които си поставям. Като... Айде, отиде, човече. Следва триатлон, според мен. Триатлон е нещо, което се записах миналата година. И... Направиския това е. Да, обаче тогава беше в ремонт хотела и казах, че няма да се състои. Иначе плувам, карам си колело здраво и си такова. Сега си правя трите дисциплини, така или иначе. Да. Просто сравнително рядко ми случва да ги правя последователно. Endurance. Да. Както в service-based business. Да. Добре. Последен въпрос, защото сме обещали да спазим време. Ето сега ми хрумна за тия, които са останали до край и примерно не са тичали маратон, но се замислят сега вдъхновени. Какво би казал на някой, който не тича или тича много малко, тича малко километри, как да се подготви за маратон? Първо е процес. Ако бягаш 2 км, не мога да тиш на маратон. Трябва да почнеш да бягаш 3 км. И след това 5 и така нататък. Всъщност за мен най-трудният момент, най-трудният момент беше да избягам 10 км. Нали? Това беше най-голямата ментална граница. Бягал съм 5, бягал съм 6, бягал съм 7, бягал съм 8, ама от 8 нататък ми струваше вече си the real deal. Да. Това е трудно. И откакто избягах 10 км, тогава ми се отключиха вече и 15, и 20 половинката. След това половинката имаш някаква ментална бариера да прескочиш на 30 км. Да. И така. Но моят съвет е следния, нали, към хората. Първо, дайте си време, смисъл, това е подготовка. Ако бягаш малко в момента и искаш да избягаш 42, постави си реалистична цел. Може би тази година няма да се случи. Да. Направи си го. Първо, дай си сметка за себе си защо бягаш. Защото за мен това е медитация. Да. Аз бягам, защото си чиста главата и успявам да... След това тялото ми се чувства изморено, но добре. Паза се във форма. Така че това е първото. Изясни си защо бягаш. Дай си време и инкорпорирай някакъв тренировачен план. Само да излезнеш и да бягаш, тук пак е, нали, без план не стават нещата, само да излезеш и да бягаш не се случва. Има различен вид тренировки, да си тренираш дългите дистанции, другите, експлозивното бягане, което е експлозивно бягане, пак ти помага с дългите дистанции. И така, много преплетено. Тук вече е slippery slope, смисъл, като почнеш да четеш на тая тема, да се запалваше малко опасно, защото изпадаш крайности. Да. Но е яко, мисъл, е жорката. Едно от най-омразните му неща беше бягането с плуването. И аз като почнах да бягам, аз не го почнах да го правя от особен ентусиазъм. Просто трябваше да тренирам по някакъв начин. Фитнеса
до вкъщи не ме кефеше, още не ме кефя по хода. И просто си търсих някаква алтернатива на това и си казах, окей, аз ще почна да бягам по-малко. Никога не съм бил добър такъв ендюранс атлет. Съм тренирал баскетбол 6-7 години и там е спринтове, нали, с някаква експлозивност. И ендюранс винаги ми е бил супер слаб. Почнах да бягам и малко по малко просто случиха нещата. Той се опитах да го запавам супер много време по това нещо. Той винаги ме отказваше и тази година направи заедно с Влади Дръгников фаундър 6 часа плътно бягане. Жестоко. Правих 50 плюс километра. Жестоко. Да, Spring 360 се казва, той е организиран от бегач. Да. Вау, това е нереално. Да. Това е нереално. Много е това. Феноменално, а? Endurance яко. Поздравления. Супер! Ами, благодаря ти много в такъв случай. Аз благодаря. Ако сме вдъхновили някой да бяга или да прави бизнес, ще има смисъл този подкаст. Надявам се... Това и другото е важно. Кое? Ако някой си е мислил, че иска да ги прави тия неща, сме го разубедили. Да, пак е важно. На крайния ден е по-щастлив живот това. Ако някой е слушал подкаста до край, също е готино. Благодаря на всички, които са го направили. И благодаря на теб, Ники, че беше тук на гости. Аз ти благодаря. Супер. Вау. Час и половина ти го изслушам. Много ти благодаря, че още слушаш. Пак съм аз, Христо, от прекъсванията. Благодаря ти, че беше тук. Не забравяй да подкрепиш подкаста с всичките му там коментари, лайкове, споделяния и така нататък. Ако те кефи, благодаря ти, че ми обръщаш внимание, че ме търпиш, че още си тук. Този епизод е спонсориран от MarketStar България, които са лидер в сферата на продажби за технологични компании вече повече от 35 години на световно ниво. MarketStar придобиха българската AutoBound миналата година. Аз бях там, видях какво стана. Беше много яко. И сега разрастват екипа си. Така че ако ти още слушаш и имаш интерес в продажбите и си търсиш нова работа или старата не такъв, или искаш да пробваш едно, искаш да се развиваш с млади, готини хора, които са надъхани и бачкат и искаш да влезеш в технологичния сектор без да си програмист, това може би е невероятна възможност за теб. Кандидатствай в LinkedIn, намери MarketStar България или просто последвай линка в описанието.